а не продължим с следващия епизод на Били Блейд и Храмът на времето. Нека да минем Персия. Колко ни остават, еми, то е евентуално ти нива не остават, нека ги минем тях. Кой не после да са само кривите и Ice Age. Или дадната епоха. 53, 54, накрая там кой биш там. Вече имаме мумия. Тук вече имаме мумия. Ооо. Тя с гимназия. Йотка. Тук графиката много мяза вече на Asterix и Obelix с оригиналната игра. Там не мога да идва. А, имаме пак мила тук. Добре. Да ще трябва пак да я взимем. С което знам, че ще се върна в темпала. Игречката не е знае колко дълга. Но то с май му се повръща. Айде умирай, тя защитите носят да защити. Защото един път като такова, като се защитя, ти не може да дадеш. Имаме мумии. Това е интересно. И там дете поставят нивото, той мисля, че са от нас за пътителя от това време. А? Тук няма мога да мина, добре. Верно, че имаме и джинове тук. Те може би са най-дразни щити в цялата игра. Че бързо отнемат живота. Знаете ли, ако паднем в водата, умираме, нали ти? А? Принципно джиновете не могат да бъдат убити, ама ние някакси ги убиваме. Някак си ги убивам. Те следват и мязото на палачите от Аладин. Те са пазачите там. Тук си ме ме се, бе, омага. Брата, ако ти се повръща, повръщай. Кой ме каже... И на там е място и зад нас има място.
Чакай, аз къде това отидо е? Аха, ясно. Камилки, идай. Смъдим на бамбук, пилят пътвица. Можем да подключим към хората. Айде, бат. Още в първият зови си ми най-добрият приятел. Е, си ти толкова са. Да не са на смъртнаш. Добре. Сега трябва да скочим тук. Тук нещо. Ело не. А, взех ми ти ли някакъв кристал? Мъгъ. Как така ползваме, че да не преди жълтия? Това е интересно. Се да мина съм. А, повече сейфам. Защото кристала... Нали? Много ви е смешно, нали? На мен ми е смешно пък. Е, то ето го чизахме и жълтия кристал. Омага. Това нека се махам вече тук. Правим едно бузо саве и... На принцип на Персия Лайдер Уитин има пак такива нива с времето, с което си играем. Едното е настоящето, другото миналото. Ето остане, няма занимава с него. Бати, като се пуваш, повърни, бе. Какво не занимаваш тук с глупости? Ох, пак тия сгадните. Много има за тези спафълми. Ще отпадем на водата, умираме, не за друго. Майко... Ох... Ти беше на косъм. Не убиват от вас. А, не ми взеха тук.
Принца на Персия от AliExpress. Това е тасира. Ах, мъсната градина ще му убий! Мая тая ми бъда сейф. Защото не се възстановява ли са поне малко? Дъжки. Мая тайм сейф, тайм сейф, тайм сейф. Те джунви направо ме убиха, брат. Умрях, брат, ко. Умрях. Две съвен смолк. И отново сме тук. Етес, етес, много малко дързан, етес, етес. Етес мърши. Тези копиденци много ма дъзнат. Сега поне с мен се знае качка по-напред. Защото независимо, че е ни голямото там, дето са люлей. Не го знам какво е гилотина, не как са вое. Не стига, че имаме мумия, не стига, че има обстрела с тез градости. Много, много, много нагли кучета. Е, то сме на края на нивото, е. Не баш тогава сме ли сме убили. Минахме го. Айде в храма. И се видим в следващия.